и на всички гости на този прекрасен град. За нас е огромно удоволствие да сме отново в Сандански, защото от тук започва нашия творчески път. И от тук музикална компания Ara Music, Fan TV, Fan Folk TV, в лицето на господин Виктор Касъмов и Ненчо Касъмови, ни забелязват и започва нашата музикална кариера. Затова това участие тук за нас е много емоционално. Приятели, това е Балканско веселие, четвъртата финална вечер, гала концерта, който поставя финалът на второто издание на фестивала. А тук до мен са Дует Пирин, здравейте! Здравейте! Здрасти, Румба! Здрасти, Стояне! Преди няколко секунди приключи вашето изпълнение от сцената на Балканско веселие тук в Сандански. С няколко думи да обобщите как премина изпълнението, как се чувствахте и какво представихте? Ами, представихме български народни песни от македонската фолклорна област и не само. За цялата публика в град Сандански емоцията е уникална. Хората тук са темпераментни, огнени. Прекрасно беше. Румба, ти? Аз допълнение огнени като климата. Нали? Емоцията е уникална. Да си на сцената, независимо дали балканско веселие, дали пирипол, публиката на Сандански е страхотна. И както каза тя, подтиквате просто да пееш различни неща, различни фолклорни области, различни ритми, всичко играят. Страхотни са. А иначе, като събитие, нямам думи, страхотно. Организация, абсолютно всичко е на ниво. Какво ще кажете за санданската публика? Ами санданската публика, както казах преди малко, е много темпераментна, много огнена. И винаги с удоволствие, когато идваме тук и имаме участие, с удоволствие пеем, защото това ти оставя едно такова вътрешно чувство на удовлетворение в идните месеци. Добре, Румба, ти? Тя каза повечето неща. Не. Какво да кажа? Удоволствие да се пее тук. Приемат ни хората и тези, които ни познават от сцената на Пирин Фолк и другите, които може би за първ път ни виждат. Аз лично съм с много добри впечатления и от миналогодишното балканско веселие, и от тазгодишното. Просто събитие, което наистина, както каза тя, за месеци напред ти остава трайна следа. Едно пожелание да отправите към организаторите. На първо място да бъдат живи и здрави, да продължават така да дерзаят, смело напред и както каза тя, дано да се срещаме с публиката в все повече и повече градове в България, пък може и в чужбина. Дай Боже, има го и това като идея, няма да издаваме. Радостка ти! Ами какво да им пожелая, както каза той, на първо място им желая много здраве и всичко друго, което мечтаят и за което работят, да стане реалност. Те много готини, хората са много готини, може да го видят, да го почувстват дори зрителите. Как ще опишете сцената на Балканско веселие в Сандански? Една бомба с закъснител на 2018. Какво изпяхте? Изпяхме нашия репертуар, песни на наши колеги, хората много се зарадваха. Бяхме допълнително, защото те настояваха и ни останахме много трогнати от това нещо. Коя от вашите песни така се радваше на най-голям прием? На всички песни се радваха, но като че ли най-много на само игра.
А какво предстои за група Карамел тук нататък? Ами, предстоят едни готини проекти, които няма да ви издаваме. Може би ще бъдат тази седмица. Подготвили сме нещо готино, нещо, което никой не очаква. Така че гледайте канала в YouTube на Fan TV. Може би там ще бъде изненадата. Трябваш ми бе, трябваш ми не сме. Ти си тази, която ме побърква. Трябваш ми бе, трябваш ми не сме. Само едно кажи, обичам те. Крум, част от второто заключително издание на фестивала Балканско веселие. Сандански, здравей! Здрасти! Преди броени секунди приключи твоето изпълнение тук от сцената. С няколко думи да не разкажеш как премина твоето изпълнение и на теб самия това, което ти направи най-голямо впечатление. О, много беше яко. Направо... всяка една публика за мен е много яка и винаги ми е много хубаво. Обаче са ми любими тия концерти, които са на открито и където може да се съберат толкова много хора, че не можеш да видиш хоризонта къде свършва. И не можеш даже да се обърнеш към абсолютно всяко кътче, което е заобиколило сцената от народ. Като ги чуеш как крещат, като видиш как пеят, това е всичко, което може да те държи след това месеци наред. И е просто, не знам, такъв душевен оргазъм получавам. Коя от твоите песни се прия най-добре от публиката? На теб самия това, което ти направи впечатление, докато пееш? Ами... може би най-бързото, което изпях, хората бяха настроени изцяло за бурен купон и да избухват, да гърмат. И мисля, че може би барабана така не им остава възможност да стоят на едно място грам и да слушат само. Иначе всичко. Подкрепяш ли идеята на организаторите Балканско веселие, освен в Сандански, да се провежда на в различни точки в нашата страна, доста градове, дори даже някои предрекоха и международно бъдеще, дори в Македония да се направи такова? Ами организаторите така са близки за мен хора, познавам ги много добре от много години и съм убеден, че те ще продължат да развиват това така наречено балканско веселие. От много години имат афинитета да правят неща не само в България, ами и на Балканите. Има и телевизия, която може да обединявате концерти, това е Балканика. И разбира се, и с Fan TV нещата да се допълват за България. Идеята е страхотна. Дали ще го наричат балканско турне, дали балканско веселие, да е каквото ще е балканско да е. Идеята е много яка и общо взето може да се нарече едно турне, когато се позасили като градове, което е супер и хората имат нужда от такива неща. Ако можеш с три думи да опишеш публиката в Сандански, кои ще бъдат те? Смазващо, взривяваща, убийствена. Едно пожелание да отправиш към хората, които стоят зад второто издание на фестивала Балканско веселие. Пожелавам и с този хъс, който направиха тази вечер, да направят всички останали вечери, които са планирани за в бъдеще, следващите години. Въобще много е важно, когато си от много години на пазара и какво ли не си правил, с какво ли не си се сблъсквал и в добре и в лошия смисъл, да продължава в теб да има хъс, да има стрес, да не си равнодушен, да ти пука се на дума. Очарователната, шармантната, харизматичната Румина. Руми, здравей! Здравейте! Здравейте и на всички от Fan TV! Много се радвам, че тази година за втори път имам възможност да участвам на Балканското веселие, защото тук адреналина наистина е невероятен. Публиката е уникална. Аз все още не съм се качила, но след броени минути се качвам и аз на сцената. Виждам, че купона е на макс. Надявам се всичко да е перфектно. Какво ще чуем от теб? Ами ще чуем много от моите парчета, които последно време издадох, като Искам те, Тая ненормална, Не си за мен и още. Изглеждаш ослепително, сигурен съм, че ще зарадваш всички санданчани, които са тази вечер тук, ще ги направиш щастливи както с твоите хитове, така и с това, което си подготвила като програма. Все пак, какво ще пожелаеш на, какво би казало на организаторите и подкрепяш идеята фестивала Балканско веселие, освен Сандански, да се провежда и в други части на страната?
За мен това Балканско веселие е едно много, много добра организация. Наистина трябва да го има и в други градове, защото просто нещата се получават. Организаторите така са направили нещата, че просто са ги изпипали до макс. С най-голямо удоволствие ще се радвам да го има и по другите градове. И просто да стане като една традиция. На хората, които не са идвали на Балканско веселие, ще им кажа, че само могат да съжаляват. Защото наистина купона е на макс. Изпълнителите сме много, има разнообразие. На организаторите искам да им кажа да продължават същия дух и просто да организират всичко това и в други градове. Тук отново ще си дадем среща и ще се проведе Балканско веселие 2019. Големият и обичан човека глас Тони Стораро, броени секунди, който слезе от сцената на Балканско веселие 2018 Сандански. Тони, здравей! Здрасти! С няколко думи да ни кажеш как премина твоето изпълнение, да ни опишеш атмосферата и енергията, която лъха от този фестивал. И хората бяха много доволни, мисля, че. Но хората ми са тези, които ще кажат как е минало моето участие. Аз го определям моето, че дадах от себе всичко, което мога да пея, всички мои песни, които са в репертуара ми и няколко песни, които са извън моя репертуар, спях. Видях техните лица, техните усмивки и тяхната обич към мене, което ме зарежда още повече, за напред да правя още повече проекти. Тази вечер беше публиката различна и всяка вечер пееме по дискотеките, по клубове.
През годините имаме малко варианти и моменти, нали, да пеем на по-големи сцени, на концертни изяви. Тук е нещо... Хубаво ти беше. Лично, да. По-различно. Има деца, има големи, още по-големи, има възрастни хора, които, пак казах, не могат да идват на нашето участие, не са навиждали и с голяма, така, много голяма любов ръкопляскаха. Мина много добре според мене. Надявам се това да не е последното балканско веселие, да има още много такива организации, концерти големи на всички фирми, за да може ние изпълнителите да виждаме по-още повече хора, да виждаме с още повече фенове, най-вече с нашите малки фенове и по-големите фенове. Подкрепяш ли идеята на организаторите този фестивал да се превърне в наистина едно всеобщо балканско веселие в повече градове в страната? Мисля, че това ще се превърне, защото тази вечер видяхме, че това има успех. Трябва да се прави такива балкански весели, вечери да се поканят правилните изпълнители и правилните хора, които народът ги обича, за да могат да събереме хора още повече, за да могат да видят това балканско веселие, да видят, нали, аз не знам през деня какво се случва тук, но мисля, че има бира с кара, който е подобаващ за българския народ. Това, ние обичаме да едем, да пием, суфрите ги обичаме още от едно време. Така че аз, това е нещо българско, което се получава тази вечер. Веселие, живота продължава, да има усмивки, радост, щастие по лицата на всички хора. Това желая на всички. А на организаторите какво ще пожелаеш? На организаторите ще пожелая да правят все по-често по-големи концерти, за да може хората да се забавляват, хората, които ненавиждат, пак казвам, по клубовете, защото ние де-факто от цяла година 95% пеем по клубите. Там не се срещаме с деца, не се срещаме с възрастни хора, които те пак не обичат нас. Затова трябва да има такива концерти. Желая на организаторите успех, късмет, да правят хубави концерти и големи.